Трудно ми е малко да представя втория ни презентатор Христо Колев, защото той се занимава с доста неща. Освен, че е докторант по аналитична химия в Софийския университет, се занимава и с всякакви подобни доста чудни експерименти. Интересува се от научни антики. Също така е концептуален артист и ще ви покаже нещо много готино и в почивката след края на презентацията. Няма дълго да говоря, защото това, което той ще покаже, е доста по-интересно. Той ще ни разходи из електромагнитния спектър с помощта на доста експерименти и ще даде един въпрос, който мен лично ме държи будна по цяла вечер, вечери подред, а именно защо по дяволите се върти тая подложка на микровълновата фурна. Наистина нямам никаква идея. Христо, благодаря ти за това нещо, честно. Мерси. Благодаря за прекрасното представяне. Излезе ли ми презентацията? Да, благодаря. Избрах да озаглавя лекцията днес «Митове и легенди за електромагнитния спектър», защото като че ли има някакво такова дълбоко неразбиране за нещо толкова съществено и фундаментално. И това всъщност води до много спекулации и много поводи някой да ви лъже с това или с онова. Затова избрах да ви представя електромагнитния спектър, така както никога не сте го виждали досега. За всяка част от него аз съм подготвил по една и понякога две демонстрации. Така че надявам се да се забавлявате заедно с мен, защото аз лично много се забавлявам, когато ги показвам. И това, все пак това използвам моите любими научни играчки, и които аз много обичам, съм събирал с много дълго време. Ето това... Оп. Така. Ето това е една механична вълна. Това е водна. Нали така? Получила се, когато нещо е цопнало там по средата. Тази механична вълна има дадени характеристики, като например интензитет. Това е на практика височината на тези малки вълнички по повърхността. Има скорост, има някаква скорост, с която се разпространява тази вълна в околността. Но също така има и дължина на вълната. Дължината на вълната на практика ще бъде разстоянието между тези отделни малки вълнички. И това ще охарактеризира тази вълна. Също като тази водна вълна, звуковата вълна също е механична вълна. Само че този път ще можем да чуваме разликата между различните дължини на вълните. Защото тоновете, различните тонове, които един инструмент, като например пианото, може да произведе, всъщност имат различна дължина на вълната. И вашето ухо го чува като различни тонове. По същия начин електромагнитният спектър се състои от лъчения с различна дължина на вълната. И както от тази клавиатура може да разделим на октави, по същия начин може да разделим и електромагнитния спектър на различни области, които ще видим, че имат някакви такива странни или може би подобни и различни характеристики. Но истината е, че ние често си позволяваме да ги разделяме. Например, когато мислим за радиация, мислим само за гама лъчението, нали така? Когато мислим за светлина, мислим само за видимата светлина, защото тя е достижима за нашите очи. Защото ние сме еволюирали на тази Земя с нашето Слънце, което има максимум на емисия именно там. Но истината е, че всичко това е светлина. Всичко това е светлина и всичко това е радиация. Независимо дали говорим за радиовълновата област, микровълновата област, инфрачервената област, видимата, ултравиолетовата, рентгеновата и гамата. Задъхах се само да ги изброя, не знам до края как ще се почувствам. Така, ако отворите едно пиано, ще забележите, че различните тонове се излъчват от струни с различна дължина. Ами истината е, че същото важи и за електромагнитното лъчение. Когато говорим за радиосигнал, то най-добрата антена за приемане или излъчване трябва да е дълга, трябва да е толкова дълга, колкото е дължината на вълната. И тъй като дължината на вълната в радиообластта е някъде от порядъка на метри или километри, ние трябва да използваме доста дълги антени, за да може да излъчваме и да приемаме такива радиочастоти. Когато минем по-нататък в електромагнитния спектър, тази антена ще се сгъва и ще става все по-малка и по-малка. Радиовълновата област определено знаете, че използваме за комуникация и голяма част от нашите комуникации се дължат на нея. Но това, което аз искам да ви покажа, е нещо много интересно. И това е известно като ядрено-магнитен резонанс. Но това не е онзи ядрено-магнитен резонанс, който си мислите, че има в болницата. Всъщност, в болницата ядрено-магнитният резонанс е един образен метод. Това е метод за образна диагностика и лекарите получават един образ от тази голяма тежка машина. Но ние, химиците, използваме един малко по-различен ЯМР, който използва абсолютно същия принцип
да работи. Но за разлика от лекарите, ние не получаваме образ, ние получаваме тази грозна космата функция. Как се получава тя? Ами това, което ЯМР всъщност прави, е, че зашлевява един мощен шамар на молекулите с този радиовълнов сигнал, при което те издават своя стон, своят вик. И така в продължение на няколко микросекунди ние слушаме този вик и разбираме нещо, което ни интересува. Ами, ако това е някаква такава извратена садомазохистична игра, тогава какво ни казват молекулите? Как е възможно ние изобщо да комуникираме с тях? Ами, те ни казват как изглеждат. Този стон, този вик, който те връщат, може да се разчете и да разберем как изглеждат. И всички изображения на молекули във вашите учебници по химия и по биология всъщност са генерирани посредством някакъв структурен метод. Твърде вероятно е това да бъде ядрено-магнитен резонанс. Но, тъй като този сигнал за вас нищо не ви говори, аз ще ви го покажа в една друга светлина. Една светлина, която никога не сте виждали. Защото аз ще разчета този спектър, този сигнал, не като изображение, а като звук. И така за първи път вие ще може да чуете как звучат молекулите. Захар. Друга любима молекула – ментол. И ако в някаква алтернативна вселена на нашата, ментовите бомбони имаха концерти, имаха симфонии, може би една симфония от един ментов бомбон щеше да звучи като суперпозиция от тези двете. Това са любимите молекули, но ето ви и една малко по-нелюбима и по-страшна молекула – стрихнин. Тя даже звучи по-страшно. Но това е просто защото има повече водородни атоми. Това беше нашия извънземен радиоконтакт с тези малки молекули. Продължаваме в следващата октава. Това е микровълновата област. За микровълновата област дължината на вълната вече става от порядъка на няколко сантиметра. Затова ще трябва да свия антената от порядъка на няколко сантиметра. И сега може би ще си пролича колко съм стар, защото ще попитам кой от публиката всъщност си спомня кога малките антенки на телефоните излизаха извън телефона. Е, когато, точно така, окей, супер, значи не съм единственият. Има и други хора, които помнят този момент. Забелязали сте, че тези малки антенки всъщност бяха от порядъка на сантиметри, защото дължината на вълната на микровълновата област е от порядъка на сантиметри. Разбира се, не може да минем без познатата ви микровълнова фурна, когато говорим за микровълново лъчение. И ето тук една такава. И разбира се, ще направя експеримент с нея, но първо да ви обясня как работи микровълновата фурна. Микровълновата фурна загрява вода, запомнете го това, само единствено вода. Ако сложите празна чаша в микровълновата си фурна, тя няма да се загрее. Причината е, че ние сме свикнали да мислим за молекулите като едни такива статични, сковани обекти, защото ги виждаме на картинка в учебниците. Истината е, че те са много динамични. Те се въртят и вибрират по множество различни начини. Една от резонансните честоти на тази вибрация за водната молекула се намира именно в микровълновата област. Това е причината, поради която ако вие крадете бежичен интернет от съседа от среща, през есента, когато капят листата на дърветата, които ви разделят, всъщност сигнала се покачва. Защото вече няма вода в листата, листата са окапали, няма вода, която да ви спира този сигнал. Това е, запомнете, че само и единствено вода. Това може да доведе до такива неприятни инциденти, като например, ако си стоплите някаква храна, която има голяма разлика във водното съдържание в различните части, като например пай. Ако има плънка богата на вода и някаква коричка такава тестена, то когато сложите в микровълновата, ще стане така, че плънката много бързо ще стане страшно гореща, докато отгоре препечената коричка няма да е толкова гореща. И вие рискувате да се заблудите, че това всъщност не е толкова горещо и да си отхапете. В този момент ще си опарите езика, защото плънката вътре, която е богата на вода, се загрява много повече, отколкото коричката. И така, споменах пай, не знам дали ще раздразни някой, дали някой ще му се доеде, но ето сега съм ви донесъл една пица, която не е много ядлива, защото е направена от гетинакс. Но това е експеримента, се прави с пица от гетинакс. Тази пица аз съм покрил с един много солиден слой кашкавал. И сега ще я сложа тук в тази микровълнова.
Много същественото за този експеримент е, че аз съм махнал въртящата си чиния. Така че, нека да видим какво ще стане, ако аз пусна тази пица за 30 секунди в тази микроволнова фурна, в която всъщност няма въртяща се чиния. Това ще отговори на този фундаментален въпрос, който притесняваше вас и толкова време, но също така и древногръцките философи са се вълнували. Защо тази чиния в тази микроволнова фурна се върти? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Нашата пица е готова. Или относително готова. Много малко ще ми е трудно да покажа, може би ако сляза тук. На камерата. Мога ли да застана ето тук? На сцената заради осветлението. Окей. Виждате ли, че тази пица всъщност не е съвсем сготвена? Тя е сготвена и разтопена тук, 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 но не и по средата. Ами оказва се, че вълната, която се създава вътре в това пространство на микроволновата, не е бягаща, т.е. тя не се разпространява в пространството. Тя е стояща вълна, което означава, че тя се характеризира с такива постоянни във времето области на усилване и намаляване. Така че ако си сложите пицата в една микроволнова, която няма въртяща се чиния, тя ще изгори на петна или може, зависимост както го погледнете, тя ще остане сурова на петна. Но нека да видим какво е разстоянието между тези петна. С една обикновена проста линия, която има някакво осветление, защото такава е темата на презентацията. Но ако примерим това разстояние между тези петна, ще видим, че това е около 15 см. Тук е 13, тук е 9. Но нека да приемем някаква средна стойност от 12. Съгласни ли сте с мен? Това просто така си го измисли. Окей. Сега тук малко зле съм си планирал. Ако това е снимка на задния капак на микроволновата, виждате, че освен, че има мощност, напрежение и така нататък, има една частота, не горната частота, която е на напрежението в мрежата, а най-долу. 2450 МГц. Ами това е частотата на лъчението, което тази микроволнова използва. Ами има една фундаментална формула, която свързва частотата на едно лъчение с дължината на вълната, с скоростта на светлината. Ами ако преобразуваме това уравнение така, че да намерим скоростта на светлината, то тя ще бъде равна на произведение от 12 по 10 на минус 2, това са 12 см, умножено по 2450 по 10 на 6. Ето така се получава. Ами получава се 294 милиона, което е доста близко до истинската скорост на светлината, която е 299 792 458. Не вярвам някой в близкото бъдеще да ви попита как се измерва скоростта на светлината с микроволнова и с пица, но ако ви попита, вече знаете това нещо как се случва. Така, това, което прескочих, защото исках да ви покажа този резултат, всъщност са всичките псевдонаучни измислици, които хората използват, за да може да лъжат, така да се каже, аудиторията, публиката, защото имат лошо разбиране за това какво е електромагнитния спектър и как се държи лъчението в различните части. Ето това са устройства, които са рекламирани, че биха ви предпазили от вредната микроволнова радиация на вашите мобилни телефони, а може би на вашия лаптоп, защото тя по някакъв начин би трябвало да бъде вредна. И разбира се, те имат доказателство за това. Това доказателство е направено с така наречената аура камера. Не сте чували за аура камера, може би защото сте чували за другото име, нарича се Photoshop, но нека да кажем, че това е аура камера. Виждате жената, която говори тук в ляво по своя телефон, нейната аура страда, тя е смалена, защото има някаква интерференция така с това електромагнитно лъчение от нейния телефон. Но когато тя си купи това устройство и го сложи на телефона, виждате, че нейната аура се връща в нормални граници. Не знам дали са това нормални граници, не съм специалист по аури, но разбира се,
Това е един псевдонаучен резултат и всички трябва да знаят и да разбират защо това не е така. Ако имаше аура камера, със сигурност някой щеше да получи Нобелова награда за това. Ето още един псевдонаучен резултат. Това е снимано с термична камера. И ето това е един човек, който така си ходи по улицата, после му звъни телефона, говори 10 минути по телефона и изведнъж тази термична камера установява, че неговото ухо и неговата буза са се загрели. Значи тази микровълнова радиация по някакъв начин влияе на неговия организъм. Ами истината е, че всеки, който е ходил на училище, знае, че там, където текат токове, там, където нещо има общо с електричество, уредите се загряват. Това е съвсем нормално. И това се учи като закон на Джао Ленц в гимназиите. И не разбирам как е възможно някой да повярва и да се довери на един такъв резултат, че ухото и бузата се загряват, защото микровълновата радиация е толкова интензивна. Ами всъщност не е толкова интензивна микровълновата радиация. Именно заради това ни се налага да слагаме такива клетки за мобилни телефони почти на всяка сграда. Докато радиотелевизионният сигнал съществува от колко? 50 години може би тук в България? Ами никой до сега не се оплака от радиотелевизионния сигнал, който е много по-мощен и ви облъчва всеки ден, ден и нощ. Така че, моля ви. Минаваме към инфрачервената област. Инфрачервената светлина не е нещо, което може да виждате, но може да усетите. Тя причинява едно такова приятно загряване, защото подобно на микровълновата радиация, тя всъщност кара молекулите, примерно във вашата кожа, да вибрират, когато излезете навън на слънце или се приближите до една от тези печки, които имат ето такъв реотан, който се нажежава до червено. Но ето тук съм ви донесъл една инфрачервена лампа. Тази инфрачервена лампа всъщност изглежда като нормална лампа, защото вътре наистина има нажежаема жичка. Но разликата е, че стъклото е така нареченото стъкло на Вуд. Това е стъкло, което ще блокира видимата светлина и ще пусне навън ултравиолетовата и инфрачервената, но важното е инфрачервената. Така, ако аз използвам този безконтактен инфрачервен термометър, той ще измери радиацията, инфрачервената радиация, която излиза от тази кружка и се оказва, че тя е пропорционална на температурата. Така аз мога от разстояние много бързо да измеря температурата на даден обект. И температурата в случая е 99 градуса, значи тази кружка е достатъчно гореща. Истината е, че хората също излъчват такава инфрачервена радиация, както и всички предмети. Затова аз мога да измеря температурата, например, на някой от публиката. Ще бъдеш ли моето морско свинче? Окей, нека да видим тук колко е. Еми, 36 градуса, съвсем нормално, въпреки че за повърхностна температура е малко завишена. Виждам, че лекцията те е разгорещила. И имам този ефект върху жените. Сега се разгорещих. Истината е, че няма нужда да възпяваме опитите си да светим като кружка, защото то просто се получава. Още един начин да ви демонстрирам инфрачервената светлина и това е момента, в който аз наистина ще се изчерви, ще започна да излъчвам много инфрачервена светлина. Това е ето тази невидима картина, която е отвън в фоето. Аз я изключих, но сега ще я включа в следващата почивка. Защо я изключих? Ами защото се изчервих и се засрамих, тъй като тя работеше, когато аз дойдох, но в момента един много важен сегмент от нея не работи. Защо ви показвам това? Когато преди години, може би 4 вече, започнах да се занимавам с комуникация на науката и да говоря така пред аудитория за красотата и вдъхновението, което стои зад научните занимания на учените, реших, че искам да избера моя собствен начин да въздействам върху аудиторията. Известни са похвати като научна комедия. Или пък някакви такива демонстрации с експлозии, с цветни пламъци, които ние химиците обикновено правим. Но реших, че за да може да привлека една по-зряла аудитория, като вас тук, аз трябва да използвам нещо от друго. Затова аз започнах да правя дизайн и концептуално изкуство, което е вдъхновено от някакъв фундаментален научен принцип или ново научно откритие. Та така, ето това е моята невидима картина, наречена инфрачервена Мона. Може би виждате, че тя всъщност не е нищо впечатляващо, тя е едно черно платно в рамка. Но истината е, че вътре има образ, който е инфрачервен. Просто вашите очи не са способни да го усетят. Ами за да може да се уверите, че това наистина е така, може да си извадите мобилния телефон,
от джоба, да си включите не сега, в почивката, защото това е само изображение на картината, картината е отвън, да си извадите мобилния телефон от джоба, да си включите камерата и се оказва, че CCD матрицата на тази малка смотана камера е по-чувствителна, отколкото вашите очи в инфрачервената област. Така че вие ще може да видите образа с една малка липсваща част, за която се извинявам предварително, но картината е също достатъчно толкова впечатляваща. Цялата концепция за това е, че понякога ние учените се чувстваме привилегировани, че за първи път виждаме през обектива на микроскопа и на телескопа. Ние сме онези, които казват еврика. Ами ето това е един еврика момент, момента в който вие виждате част от невидимата Вселена около вас и мога да го взема от лабораторията и да го вкарам в една изложбена зала, където е била тази картина или тук сега за вас. Когато говорим за видимата светлина, може би си мислим, че всичко ни е познато, защото тя се вижда, ние усещаме, знаем какво е, това е червено, това е жълто. Ами истината е, че има достатъчно аспекти, които са така любопитни, интересни и аз искам тях да ви демонстрирам. Разбира се, за първи път Нютон е разложил бялата светлина и е видял, че тя се състои от различни цветове. Ами различните цветове всъщност имат различна дължина на вълната. Днес знаем много повече. Днес вече не си мислим дали е вълна, дали е частица. Знаем, че фотоните, които съставят светлината, са и вълна, и частица едновременно. И затова ги наричаме вълнови корпускули. Но сега искам да ви покажа как нашето око възприема тази видима светлина. Ето тук имам три фенерчета, които са с трите основни цвята – зелено, червено и синьо. Нека да видим как се смесват тези цветове. Ако наложа зеленото върху червеното, получаваме жълто. Ако наложа зеленото върху синьото, получаваме това, което аз наричам циан, може би някой го наричат синьо-зелено. Но ако наложа синьото с червеното, получавам магента. Това е един имагинерен цвят, той не съществува. Това е просто вашия мозък, който се опитва да интерпретира една сложна логическа задача с вашите колбички във вашата ретина и нервните пътища. Но затова някой друг път. Истината е, че когато видим ето тази картинка, ето така, магента, с това фенерче, може да направим извода, че зеленото е допълнителният цвят на магента. Ако направим този експеримент, ето така, може да видим, че жълтото е допълнителният цвят на синьото. Ами когато един обект поглъща един цвят от спектъра, вашите очи всъщност виждат допълнителния, този, който се отразява, този, който не се поглъща. И преди време реших, че трябва да се направи някаква много ефектна демонстрация, за да може да се покаже и да се разбере този принцип. И разбира се, какво по-зрелищно от моите лазери. Така че тук съм си донесъл лазерите пред вас. Може би не виждате добре лъчите, но това е защото въздухът е достатъчно чист. Разбира се, това може да се поправи. Ето така. Вече с този въздух може да виждате лазерните лъчи. Ще изключа синия за малко, защото той ще ни трябва по-късно, пък и лесно прегрява. Но да видим този зелен лазерен лъч. Ако взема един черен обект, черните обекти поглъщат всички цветове на дъгата, включително и зеленото, което означава, че ако го сложа, ще стане така, че светлината от този зелен лазер ще се погълне, той ще се загрее достатъчно така, че да се разтопи и да гръмне. От друга страна, белите обекти не поглъщат нито един от видимите цветове, затова белия балон няма да се спука. И сега започва играта. Зелен балон. Как смятате? Зелен балон с зелен лазер. Правилно, няма да се спука. Зелените обекти отразяват и пропускат зелената светлина. Така че зеления балон е окей. А зелените обекти биха поглъщали синьото и червеното. Но нека да видим това дали е така. Син лазер, зелен балон. Така е. Червен балон. Червеното поглъща синьото и зеленото. Жълт балон. Жълтия балон поглъща синьото. Само че той прегря и сега ми се намали интензитета. Изключвам за малко, за да ви покажа този. Мога да си продължа с моя син балон. Синьото поглъща достатъчно много зеленото. Така, да се надяваме, че това вече се е охладило. Оп, така бе.
Теория и експеримент. Това е науката. Това беше за видимата светлина. Нека да видим ултравиолетовата. И когато ви поговоря и ви показвам ултравиолетовата светлина, веднага ви показвам моето вдъхновение. Това са моите домашни любимци. Това са едни флуоресцентни бактерии. Защото когато те се облъчат с ултравиолетова светлина, те връщат друг цвят. Те връщат синя светлина. Така че това е моето вдъхновение, което използвам не само в науката, ами и в изкуството. Ще ви обърна внимание отново на тази картинка с електромагнитния спектър и дължината на вълната, която имат фотоните в отделните области. Сложил съм този път и една стрелка, която да ви показва как расте енергията на фотоните. И докато досега енергията на фотоните беше толкова ниска, че можеше само да накара една молекула да се върти много бързо или да се развибрира, да се загрее, то когато говорим за ултравиолетовата област, вече нещата не стоят точно така. Вече енергията на фотоните е достатъчно голяма да разкъсва ковалентни връзки. Така че ултравиолетовата светлина може да променя молекулите, може да разкъсва ДНК, може да прави мутации, може да причинява рак. Така че, когато говорим за светлината, трябва да разбираме, че от радиообластта до видимата светлина всичко е окей. Но от ултравиолетовата нещата стават малко по-различни, защото фотоните имат по-голяма енергия. Така че с ултравиолетовата светлина така стоят нещата. Ето това е едно дизайнерско решение, което правих преди време, за да може да демонстрирам какъв е принципа на явлението флуоресценция. Флуоресценцията е свойството на една молекула да поглъща един цвят светлина, при което тя преминава в едно такова възбудено състояние, което, както при хората и при молекулите не е много продължително, но да, наистина така се казва, възбудено състояние, не си го измислям. Не е заради шоуто, възбудено състояние. Но това възбудено състояние трае много кратко, както и при хората. Затова след няколко наносекунди тя ще релаксира, ще си отдъхне. И когато си отдъхне, тя ще излъчи друг вид светлина, в случая зелена. Така че виждате, синята светлина, която се генерира някъде тук в фасунката, се поглъща и няколко наносекунди, това не го виждате, се връща зелена светлина. Ето как може един научен принцип да бъде инкорпориран в един дизайн, подходящ може би не толкова за вкъщи, но за клуб със сигурност. Ето това е една много вдъхновяваща молекула, това е молекулата на GFP, това е едно Нобелово откритие. Минаха много години от тогава, но този GFP, този флуоресцентен светещ протеин, всъщност се използва като маркер в клетъчната биология и може да се направят много други научни открития. Тоест, това е едно голямо научно откритие само по себе си, което води до други големи научни открития. Вече имаме цяла гама от флуоресцентни протеини, които не са само зелени като GFP, а всъщност са сини. Имаме така наречения Enhanced GFP, което е още по-доброто нещо от GFP, но реших, че е много важно да ви покажа тази флуоресценция на тези протеини, които са толкова важни за науката и за живота. Когато минаваме към рентгеновата област, със сигурност това е образа, който веднага изплува в вашето съзнание, защото се оказва, че рентгеновите кванти могат да преминават доста лесно през материя. И затова ние ги използваме, като например да правим ето такива рентгенови снимки. Но как работи една рентгенова тръба? Ето тук сега съм си донесъл моята рентгенова тръба. Къде съм си донесъл рентгеновата тръба? Ето я. Тази на картинката е малка, но моята е доста голяма и доста мощна. Оказа се, че е нелегално да я включвам в зала пълна с хора. Така че тази демонстрация ще бъде на видео. Но въпреки това, това е една от моите любими научни антики. Как работи рентгеновата тръба? Ето там виждате една накъдрена жичка, която по време на работа се загрява и започва да излъчва електрони. Тези електрони се ускоряват от едно електрично поле със страшна сила към онзи другия масивен електрод там. Когато те се блъснат, цялата тази енергия, която те са имали, трябва да отиде някъде. И тази енергия всъщност се излъчва под формата на такива рентгенови кванти. Тоест, бързите електрони се разбиват по някакъв начин в нещо. Това е важното, което трябва да разберете за генерирането на тези рентгенови кванти. Това може да се случи в една рентгенова тръба.
Но може да се случи и по друг начин. Преди да стигнем до там, искам да ви покажа едно явление, да ви кажа по-скоро едно явление, наречено триболуминесценция. Триболуминесценцията е генериране на светлина, когато се върши някаква механична работа. И това може да го направите вие вкъщи, ако имате гафер. Ако имате гафер като този, залепете две парчета едно за друго, влезте на много тъмно място, абсолютна тъмнина, изчакайте малко очите ви да свикнат с тъмнината и започнете да разлепвате, с голямо усилие ще се случи, но ще се случи, започнете да разлепвате тези две парченца. Ще забележите синьо сияние там, където се разлепват двете части на този гафер. Ето това е триболуминесценция. Разбира се, може триболуминесценция да се получи, когато смачквате някакви кристали. Например, захарта го прави това нещо. Аз сега може би съжалявам, че сутринта махнах едно демонстрационно видео, което бях подготвил за вас. Това беше с едни други кристали, които светят много по-силно от захарните кристали. Това бяха кристали от Европа в тетракис, дибензилмети, триетиламони. Но това не е важно. Но това не е важно. И това, което е важно, е, че това е Европия в съединение и Европия има навика да свети червено. И всъщност много други такива подобни на него метали. Така че това е триболуминесценция. Синьото сияние се предполага, че се получава, когато електроните рекомбинират с другите заряди от другата страна. И аз мога да ви го демонстрирам това нещо с едно тиксо. Някои марки тиксо също биха светили, но много трудно бихте намерили, затова ви казвам гафер. Ако вземете едно обикновено тиксо и разлепите много рязко ето такава лента, ще видите, че то се наелектризира. Виждате ли как прилепва? Ами това е защото, когато се разлепват тези две повърхности, електроните остават някъде, а някъде остава дефицит на електрони. Та всъщност електроните, когато прескачат и се връщат обратно там, където са били, се получава това синьо сияние. Но, едно огромно но, това с тиксото и с гафера е красиво синьо сияние в атмосфера. Ако го направите във вакуум камера, както са го направили ето тези трима човека, Карлос Камара, Хуан Ескобар и Сет Патърман, правят разлепване на тиксо в вакуумна камера. Тогава тези електрони няма да рекомбинират с молекулите от въздуха, както се случва тук или когато вие го направите с гафера, а ще се разбият със страшна сила в отсрещната страна, където има липса на електрони. И какво се получава, когато тези бързи електрони се разбият със страшна сила в повърхност? Рентгенов So this is our vacuum chamber. And as you can see, we just go from one reel to another reel. There it is, and now I can see the motor go off. Here we have the tape that's getting unrolled. The scintillator, sensitive to high energy electrons. Now we're going to turn on the vacuum and remove those gas particles from around the tape. The experiment has to be in vacuum, because if it's not, then you will have gas particles around it that will make the surfaces discharge before you can separate them to a point where the potential is large enough to generate x-rays. We're going to about the pressure that a thousandth of a millimeter of mercury would have under the force of gravity on Earth. These are electrons as the tape is peeling are being ejected. And it's those same electrons that when they hit the other side of the tape are going to generate the x-rays. So this is a Geiger counter, and we're going to see if we turn it off for a second. Okay. There's actually nothing there. But as soon as you turn it on, we are seeing the hill drop, huh? Now the motor is actually not peeling the tape that fast. We're peeling it at about, say, 5 centimeters a second. That's really, you know, about this fast. So it's not like we're really ripping it with tremendous force. And yet there's enough charge there and enough discharge of electrons that this enormous flux of x-rays comes out, enough actually to our surprise to take an x-ray picture with peeling tape as the source. What we have over here is x-ray film. And it's very simple. With this same setup, you can put your finger and then put the x-ray film on top.
and then maybe take another one and do it on this section of the finger, and then another one on this section of the finger. And then when we develop the film, you can actually see an image of the finger. This is the same x-ray film that is used by dentists. Now there you're connected to an enormous x-ray machine. In fact, the dentist usually leaves the room when they fire it. And here we have a remarkably simple alternative to that, which is capable of developing the same film. Това са рентгенови лъчи от Тиксо. Показах ви как се измерва скоростта на светлината. Показах ви как се измерва скоростта на светлината с микровълнова. Сега виждате рентгенови лъчи от Тиксо. Истината е, че Тиксото също е свързано с една друга голяма Нобелова награда и това е откриването на графена. Човека си е драскал с молив по Тиксо и е започнал да залепва и разлепва Тиксото. И така открил графена и станал Нобелов лауреат. Когато говорим за гама лъчите, безспорно изплува, поне в моето съзнание, ето този мем на Филип Джей Фрай, който си мисли: не съм сигурен дали радиацията лекува или причинява рак. Истината е, че прави и двете. Значи казахме, че такива високоенергетични лъчения могат да повреждат молекули. Съответно, ние може да използваме това да унищожаваме, да повреждаме клетки. Ако това са ракови клетки, окей. Ако това са ракови клетки, ако това са обикновени клетки, здрави клетки, това не е толкова окей. А радиацията или гама-лъчите се получават от едни много малки антенки. Толкова малки антенки, колкото са тези, колкото са атомните ядра. И сега, вие някои мисля, че получиха едни малки антенки, за които аз абсолютно забравих, защото си мислех, че все някой ще щупи някоя, ще започне да свети. А, ето там един човек е щупил, браво. Просто трябваше да я размахаш да я видя. Така, може да ги щупите сега, защото това всъщност беше демонстрация да ви покажа как онези малки антенки, наречени молекули вътре, могат да излъчват видима светлина. Окей? Ядрата са толкова малки, че те могат да излъчват много по-късо вълново лъчение, наречено гама лъчение. Окей. Направихме и тази демонстрация. Притесних се, че ще стане ненаправена. Оказва се, че хората не си дават сметка, че радиацията всъщност е навсякъде около нас. Всичко е радиоактивно. Вие сте радиоактивни, аз съм радиоактивен. И затова съм донесъл моят Гайгер-Мюллеров брояч. Моят Гайгер-Мюллеров брояч, като подобен на този, който видяхте във видеото, може да детектира радиация, само че този може да детектира също така и алфа и бета лъчение. И ето тук имам една от моите любими научни антики. Това е една купичка от началото на 20 век, която вече не се произвежда, защото това е купичка, направена от ураново стъкло. Урановото стъкло е флуоресцентно и тогава аристокрацията са се забавлявали с такива стъклени сервизи, които светят зелено. Това е антика не защото е вредно. Т.е. това не се произвежда вече не защото е вредно. Истината е, че радиацията, която излиза, е нищожна. Това вече е антика, защото урановата руда се използва за ядрената енергетика вече и се контролира много по-строго. Така че, всъщност, не защото тя е толкова вредна. Истината е, че алфа-лъчението и гама-лъчението, което може да излезе от тази купичка от радиоактивното семейство на урана, всъщност не могат да напуснат това дебело стъкло. Докато гама-лъчението е единственото, което ще може да излезе. Сега, имах проблем по-рано с Гайгер-Мюллеровия брояч. Така, чувате ли? Това е естествения гама-фон. Включена микрофона, нали? Да. Окей, ето това е моята радиоактивна купичка. Съвсем малко завишен фон. Нали така? Обаче сега ще ви покажа нещо друго. Ето това е едно купринено чорапче, което е част от газова лампа. Газовите лампи, когато, знаете, пропан-бутана, когато се смеси с въздух, и това го виждате във вашите газови котлони, свети с бледосин пламък. Така че това не е достатъчно вие да се осветявате. Затова се налага отгоре върху пламъка да сложите ето това купринено чорапче, което предварително е пропито, импрегнирано е с соли. Ами преди време хората са решили, че много ярко светят ториевите соли. Така че това чорапче е пропито с ториеви соли. Окей. Така че се оказва, че въпреки, че звучи много интензивна радиацията, това е абсолютно безопасно и това е много малка доза, така че не се притеснявайте, дори хората на първия ред.
Така. Казах, че вие сте радиоактивни, защото вие съдържате радиоактивни изотопи. Като, например, един, за който се сещам, е въглерод 14, на който се базира радиовъглеродното датиране. Но също така и калий 40. И това прави бананите една от най-силно радиоактивната храна, която ние ядем, защото те са много богати на калий. И в този смисъл и на калий 40. Та затова, стоя си аз и си мисля, колко банана трябва да изяде един човек, за да може да псовиса, да кажем една хубава дума. Търсех хубава дума. Един банан съдържа ето тази радиоактивна доза. 0,1 микросиверт. Сиверта е единица за радиоактивна доза. Ако смъртоносната доза е 8 сиверта, то колко банана трябва да изяде един човек наведнъж, подчертавам наведнъж, за да може да получи смъртоносна радиоактивна доза? Отговора? 80 милиона, извинявайте. Така че може да си ядете банани на спокойствие и всичко ще бъде наред. Всичко това, цялата тази паника се дължи на лошо разбиране на електромагнитния спектър и на лъченията вътре. Това бях аз за днес. Ще очаквам вашите въпроси в дискусионния форум.